Сериозна дискусия в Европейския парламент на 18 май. Цитирам: началото на преговорите не е отстъпление. Реплика на Илхан Кючук. Как коментирате? Отстъпление ли ще бъде началото на преговорите с Северна Македония? Вижте, докато не се изпълняват договорите, които вече са подписани, ние не можем да отиваме напред. Защото не можем да бъдем сигурни, че това, което се договаря в бъдеще, и то ще бъде изпълнявано. А ние виждаме, че проблема е в това, че Македония не иска да изпълнява и да се съобразява с европейските ценности, които са основа. И това не е само правата на човека. Вижте, дори историята е европейска ценност, защото тук ние не спориме за история. Всички знаят какъв е Самуил. Проблемът е друг. Проблемът е в фалшификацията на историята, която се извършва в Република Северна Македония, с цел насаждане на омраза. А ние знаем, че добросъседството е един от основните принципи. Ние знаем, че езика на омразата се заклеймява от всички нормални държави. Уви, за съжаление, тази фалшива история, която в Македония се произвежда, е насочена за създаване на омраза и пропуск между двата наши народа. Ние не можем да приемем македонизма и не можем да го вкараме в Европейския съюз по никакъв начин, защото това означава дестабилизация на нашата държава. А ние, както знаете, сме много важен съюзник на Европа и на НАТО в Черноморския регион. От нас зависят много неща. Не дай си Боже, ако ние в момента дадем зелена светлина при тези неуредени въпроси, това ще доведе до криза в българското общество. И аз бих казал, че тази криза ще бъде полезна на някои държави, които в момента извършват агресия срещу Украйна. Имам предвид Русия. Така че и да не забравяме нещо много важно. В Македония сега много се артикулира, че едва ли не е времето в момента да ги приемаме в Европейския съюз, именно заради войната в Украйна. Но чакайте, Европа не е отбранителен съюз. НАТО е отбранителния съюз, а Македония е там. Тя има пълната защита. Тя е обградена от своите натовски съюзници Албания, Гърция и България и съседно Косово, което няма никакви претенции към тях. Така че тя може да бъде напълно сигурна. Този аргумент е абсолютно невалиден. Напротив, той ще създаде едно евентуално приемане сега на Македония, започване на преговори, ще създаде дългосрочна дестабилизация в България.